всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има, навярно през цялата зима. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя погледнем за миг към звездите, ще открием, че пада една като детска сълза от очите. Ти звездата не можеш да върнеш, но можеш дете да прегърнеш. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Отминават сезони и дни, животът все пак продължава. Милиони съдби и всяка от тях задължава За бистра вода, топла дреха, за обична вежда от века. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Добър ден! Аз съм Денислава. От името на моите съученици и приятели ви приветствам с добре дошли. А аз съм Екатерина. Поводът за нашата среща е поредната ни изява, свързана с проекта ни да протегнем ръце. Ние сме съпричастни към съдбата на децата, лишени от родителски грижи в комплекса за социални услуги за деца и семейства в град Търговище. Ние, учениците от полуинтернатна група 4 клас, изключително се радваме, че проектът ни прерасна в общо училище. Щастливи сме, че получихме подкрепа от много наши приятели, съученици, родители, учители. Благодарим ви, че се присъединихте към нас. Организирахме този кулинарен базар, за да покажем на нашите приятели от комплекса, че не са сами. Искаме да направим дните им по-слънчеви, а вечерите по-уютни. С събраните средства ще закупим плодове и зеленчуци за децата от комплекса. Пред нас са наредени най-различни вкусотийки. Приготвихме ги заедно с нашите родители и учители. Вложихме много старание и още повече любов. Изберете си, купете си, опитайте от тях, занесете ги у дома, почерпете своите близки, разкажете за нашия проект. Уважаеми родители, учители и ученици, децата, лишени от родителски грижи, не са лишени от мечти. Затова нека им помогнем да сбъднат част от мечтите си. Нека ги накараме да се усмихнат, да почувстват, че съществуват, да знаят, че са полезни и желани. Бъдете благородни, добротата си проявете, човеколюбието си изявете, нашето парти подкрепете, за да променим заедно света. Всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има, навярно през цялата зима. Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Много ли струва това да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя погледнем за миг
към звездите, ще открием, че пада една, като детска сълза от очите. Ти звездата